За подобряването на сигурността на движението по пътищата през зимния сезон, областният управител Детелина Николова отправя апел към кметовете на общините в региона да приведат пътната маркировка и съоръженията в съответствие с нормативните изисквания в срок до 30 ноември. Местата с изкуствени неравности трябва да бъдат осветени и маркирани. Необходимо е да се освежи маркировката на всички пешеходни пътеки, както и да бъдат обезопасени зебрите с необходимата сигнализация с пътни знаци. В писмото до кметовете областният управител настоява и за осветяване на всички пешеходни пътеки след съгласуване с съответната администрация, управляваща пътя, и със службите за контрол по спазване на правилата за движение. Почитайки паметта на жертвите при пътно-транспортни произшествия, областният управител разчита на своевременни, адекватни и отговорни действия за предотвратяване на катастрофи и опазване живота и здравето на гражданите.